Маняци! Ние сме, аз съм Ицака Мадафак, това е Алекс Майняка и правим кариера в Борусия Дортмунд. Дортмунд! Както и да е. И в група сме с Зенит, знаете. И играем професионал. Този епизод ще е само трансфери. Да, лато. Трансфери. Да. Приятелските срещи няма да ги играем, защото няма. Силно дума, от нещо. Ще вземем, мисля да вземем. Ако искаш човек да... Сечих се. Чалханоглу. Не. Нолито. Не се ще така как да. Имаме Ройс. Не се ще така. Ройс. Плеймейкър. Михтарян, Лав, Ройс, де са Нолито. Плеймейкър Ройс тук, Албания, Нолито. Михтарян. Защото Михтарян не може да играе плеймейкър. Не, при Перси игра. Перси игра. Перси. Перси му е на компютъра. Перси е голям. Така. Сега чакаме да се нареди. И ще вземем... Аз не го състава. Нолито ще ни е първия трансфера. Стига, брат. Кой вземем, бе? Вратар ни трябва да спеш. Де Бройне! Дай пари! Отивам да вкъщи. Така е, чакай. Ти нямаш милиони. Мани си главата, бе. Доволен! Къде е Ройс? Ще ти изкара очите. Знам. Кой не е на врата? Бур. Сократис, Хъмъс, Шмелца, Гънтър. Хагава, Гундоган. Джон Уей. Кой ще пуснеш? Ей, го наве! Тая кариера няма да се получи, казвам ви сега. Мои приятели. Пише Ерик Дурм. Дурм! Дай ти да правя с тази, че те гледам. Не ми харесва. Ще набия, ей. За ще пусне някакви разчетон. Дурм да вкараме, бе. Дурм. Дурм ти бие газа. Его Дурм. Аз това исках да направя. Шварцер. Теба пенсионирания мангал. Германски гъс. Де Бройне ще купа. Дай пари, бе, 25 милиона. Виж колко е. Де Бройне ще да вземе. Да. Вземе го, да. Де Бройне. Боже мой. Нямам шанса да се боря. Ние нямаме толкова пари. Само за най-малкото. 25! Човек да продадем примерно Обамаян за 50 милиона и да си купим някой друг нападател. Кой? Левандовски. То бавно подвишен... Май! Трябва ни Халф. Халф. Олито! Ми да, моим го... Оле, чудесна схемичка. Мамка. Нема мисля. 4, 2, 3, 1 ли бе? Нещо. Добре. 182 обратно. Винаги като вземе 82. Емо 20. Арабас. 19. Еее! Това е решена смачката. Ситя. И че аз сега да нагласа тактика. Юндоган, виж, Юндоган и Кагала ще сме така. Да, и Ройс, Лаво, Михтарян, Среда и... Ти много ги обърка нещо. Не. Остави на мен, казвам ти. Остави на мен. Ей, бе! Не, човек! Аре, прави каквото ти искаш, бе! Виж! Само да намеря, не.
ще сложим нулито. Не, оле, ай прави си състав като Добре, иди. 4-3-3 атак. Ай, Михитарян не играе ляв. Ръма 10. Ето. И доволен. Да, но... И сега, къде ще сложим нулито? Просто си, бе! Тук, иди. Така. Трябва ни вратар. С 6 милиона кой ще купим? Добре, няма взема нулито. Няма взема нулито. За какво? Остай, бе. Вратар Бюрки. Бил, бахти бурката. Те ба мангала, носиш бурки на циганите. Адриан, Продай го! аз мисля да се сбогувам с тебе. Алелуя. Яш ми хуя. Чао, мой приятелю. 5 години. Христо. Трябва да направим да спечелим. Всичко. Ама, не, това го прави на втория трансферен маркет. Тогава ти показва, че като спечелиш всичко ще даде повече пари. Аз съм го правил. На втория трансферен продукт. 50 го направи 50, сори. Не го даме под 50 бата. Това е един от най-добрите апаратори в момента. Оле, чувам воени дни докато бях 17 години. Демото. Как с толкова всички ще го искат, бе? Тя нямат пари да си платят лампите. Те нямат 2 лева са усмихнат. Тотнам. Не с 1 милион повече, 40. Айде ме Тотнам, нали сте богати? Вие нямате пари да се усмихнете, па ми искате. Гледай ги, всички искат Обама. Тия няма ли да поискат с нас, бе? Да го продадем да си купим някой друг. Рамос, Блатен. Борусия Дортмунд сме. Кой ще иска да дойде Борусия Дортмунд? Всъщност имаме си пари за вратар, ако искаш Лено. Толкова да го дадем Лено. Бай, приятел. Но чакай. Първо да дойде. Ле, готове! И тя нямат пари да дадат заплата на играчите па. Но ли то е того новото попълнение в нашия уникален отбор? Имаме пари за Уникален. Да, имаме пари за Бертлено и ще му дадем Бюрки да се радва. Не. Бюрки няма да такова. Първи сезон няма да. Абе да се маха, бе. Пирок Мишонко. Тук е Ройс. Но Лито не може да играе там. Той може само да. А виж, Михитарян дали може? Абе остай така. може, май. Това е по-добърски. Че да направим нещо първо. Парите ли увеличаваш или заплата? Лено само напиши бе, бате. Бе написа. Б. Учи се. За 2,50. 10, 90. Я да видим дали Бюрки ще му. Той няма да приема толкова много. Чакай. Да. Той не може първо. Дай му Ройс! Не съм. Аз нищо не му дадох. Не, наистина нищо не му дадох. Ти за малко да му дадеш Ройс. Щягата му саката! Виж колко става видео.
10 минута. Ай, по-бързо. Аз! Нолито. Сега си 1 милион. Ще се караме с вас. Ай, дай ги за 40, ако някой друг ни предложи. Дай им за 40 да са радни. Не, ще откажете, вие сте бедни. Баная. 40. Опа. Да ни стане както с Роналдо. Не си спомняме още мигове. Тия 5 пъти вече. Няма стане. При тях Вие нямате 2 лева да се усмихнете. не можете да дадете заплата Да, на... няма стане. Това е от този клип. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк нагоре и се абонирайте в нашия канал.